ти и говора записваш и всичко. Без някакви официалности и без много уводни неща, направо конкретиката върху тая макаричка на машинката с автоматично редене на проводника трябва да намотаем една бобина за някакво устройство, за трансформатор. Така сме заложили бобинката. Сега намотаването трябва да стане от тая стена до тая, затова редача трябва да бъде подготвен да има ход от стена до стена. Това става с двата крайни изключателя, които аз ще ги нагода ориентировачно. Единият горе-долу си е на позиция, струва ми се, че и другия. Ще видим при пробното пускане хода, трябва да бъде регулиран от тук. Затова сега ще пуснем машината и ще видим какъв е хода. Така. Мотор on. Само че нямаме напрежение. Така. Мотор on. Видим редача. Той е горе-долу на позиция. Това е показалица за проводника, който би се намотавал. Сега движи, докато крайният изключател, той ще изключи по-рано. Значи сега ще го поместим малко. Ще дам малко обороти, за да движи по-бързо. Ето го един момент. Така, реди. Още малко. Горе-долу е на позиция. Така, и сега проводника, който идва от бъдещата макара, през тая ролка почва да се намотава. В същото време брояча ще брои оборотите на вала. И тук регулираме оборотите за намотаване по-бързо и по-бавно. А с помощта на тая ръкохватка ще регулираме стъпката според диаметъра на проводника. Сега е поставено на стъпка 0,42, т.е. бихме намотавали с проводник 0,42. Т.е. сега редача се движи съседи каква си скорост. Сега ще намалиме скоростта, т.е. ако мотаваме с потънък проводник, примерно 0,21, редач почва да се движи по-бавно. И според диаметъра на проводника подбираме стъпката, т.е. линейното движение на редача зависи от диаметъра на проводника. И така, докато се намотае бобината, брояча в момента от брой 530 навити, вече са навити на ушки. Може да увеличим скоростта. Ако мотаеме с по-дебел проводник, редача почва да се движи с по-висока линейна скорост. Сега с 0,60. Ето той движи. И подбираме стъпката според диаметъра на проводника. Когато идваме към края на намотката, може да постъпиме така. Изключваме движението на мотора и с натискане на бутона за пократко. Ето, примерно, на края сме, за да направим извода. Достигнали сме, примерно, края и ето така с по-малко, той превключи вече в обратна посока, а така сме си на автоматичното. И много бързо става намотаването на доста голямо число намотки, според големината на макарата.